Преостанал се само аз и... На майка ти путката аз ще бия. Йес, бе! Здравейте! Дами и господа, днес играем Minecraft Skywars. За първи път играем някаква мини игричка. Макар че не знам защо чупа това дърво, но може да ми потрябва, кой знае. Няма никакви честове. Силно вече някой е стигнал. Даже силно идва да ме бие. Кой знае. Аз съм много добър на тия Skywars-ове и глупости. Но ще се постарая за клипа да стане нещо. Макар че няма да е нищо, но... Fuck the logic, ще се постарая да стане нещо, макар че няма да направя нищо. Диаманти, добре. Макар да съм малко, пак съм нещо. What the hell? Още диаманти. 2 диаманта. На майка ти... Тъпите лагни и олигофрени и това е лаг, ама не от мене. Не от мене, дами и господа, от сървъра. Ще ти го навръ... Да, торча веднага ще се счупи. Да, бе. Няма никакви проблеми за торча винаги. Ама аз ще ти кажа, мама и... Глей. Аз мога тука... Дай, торча не ми го е дропнал. Какъв е този лаг, бе? Разгиля, май се... Тоест, не знам дали се оправи, обаче нещо стана, което много ми харесва. Да. Та-на-на. Сега ще ми скипи. Добре, ще потърся за още айрон. През това време. Нищо, че няма да намеря. Просто няма да намеря. Не, намерих. Добре. Едно айрон. Какво ли ще го правим? Това е иначе. Добре, доста диаманти има, но айрон няма. Така. Крафтинг тейбъл има. Перфектно. Диамантчета. Не! Добре, не падай. Така. Перфектно. Един меч да си направим бързо. Нещо друго диаманти да не можем да си направим. Сега ще разбереме. Така, тук помня, че имаше диамант. Ето го. Перфектно. Нещо друго. Айрон, байрон. Добре, айрон има тук. Добре, това няма да е добре. Сега ще ми скефи да паднеме, което е доста често. Доста редка грешка е при мен да падна. Обиколих целия. Не падай. Yes. Всяко парче е важно. Фона мога си направя с 5. Не. С 5 мала каска. Каквото такова. Аз събрах повече айрон от 2. Колко? Да, какво се прави, благодаря. Шит! Добре, оня там си е.
който бърза, бавно стига. Не, майка ти де. Така, добре, май бях стигнал до втори. Да знам. О, тук имам някакви спай. Лагер. Да, лагер. Това сигурно мече ще е амбрейки. Спай ли беше по-добре? Не знам, ще видим следващия път. Ако... О, много яко, идейно, някакво. Харесва ми. О, има 2 честа, това май е добре. Така, 10 секунди. 4, 3, 2, 1. Уи! Ого, добре, не е зле. Не знам, защо взимам всички. Така. Оп. Така, тук какво имаме? Още един лак. Още топки. Това няма ми трябва. Добре. Кърлстоун ферма. Тук нещо имаме ли? Тук имаме нещо, само че... Опа! Опа! Намерих златна мина, ако питате ме. До някъде. Не е точно златна, по-скоро е колова. О. И айронова, а това е доста добре. Доста добре. Така както виждаме. Оп. Да, сега светнах. Аз викам, кой до сега дойде да ме избие тук. Да, бъгнало се. Фак. Аз съм събрал 8. Това мога един честплейт, но първо естествено ще си направя меч. Абе, да ти се не види... Сега сигурно пак ще се върна там. А не, то само... Да ти се не види майчината... И аз да не казвам фо. А, добре, там има още. Така, 10 от 10, как се вика? Не знам. Не, точно 10. 10 по-малко е при мен. В този случай при мен е сравнително по-малко. Добре, там има... Който ли... Не, няма смисъл да се опитвам. Сериозно всичко ми е дадено дърво. То не ми трябва да е, но... И сега ще ми изкифи горе да има тук крафтинг тейбъл. Това ще е голям. Шак. Така. Перфектно. Печка. Дали го цепна? Аз не виждам пак. Май съм го цепнал ли? Кой знам? Ако съм го цепнала, съм бати точен. То. Но як го точен. При това. Един меч. Айрон бутушки ми, значи айрон честплейт ще си направя. Ако имам айрон. Като не бър, дали съм го бутнал, не съм ли го... Аз искам да ям ябълката. Това май никой не е стигнал до... За айрон честплейта ми трябваха 8, да. Едно айрон ще има, ще го направя на лопата. Де да имах перла?
Кой знае, ще да е яко. Така, значително добре. Май. Бутнат ли ме? Здраве да е сега. Като не внимава, мой си е проблема. И да, това ще е. На майка му путката. Толкова близко бях, нацепиха ли ме. Добре бе, човек! Опа. Да видим Spike какво е. TNT Archer искам. Fuck you. Телепортер. Snowman Kick, Chicken Kick. Magican. Warrior Kit. Явно това ще. Пак ли същия мап? Май пак и същия. Да, пак и същия. Ще се опитам да се... фак. Този звук, надявам се да не се чу, кой знае колко стряска, защото и мен да не стряска. Така, перфектно изгубих 2 сърца да тръгваме. Сега, къде ми е? Ето. Шит, нищо не виждам. Охо! Това беше... Не знам какво е станало, бък. Добри неща ми даде тоя чест. Сравнително добри. Не, ти добре ли си сравнително добри? Тия неща са уникални. И тоя точно ме свети, ще го сложа отново. Така. Така, тук има кол. Така. Много яко. Бъде, диаманти. Той сега ми трябва. Добре, да намери повече диаманти. Отколкото трябва. Сериозно. Бъгнал се. Най-нака едно егън. Добре. Направо това вече почва да ми писва този бък. Ти се не види, бе, човек, бе. Това е много ли френско? Взех ли едно егън? На къде са трябва да копам? Сега се обърках на къде трябва да копам. Айрон. Едно айрон. Перфектно. Добре, едно айрон само. Много яко. Няма то. Направо много се кефа. Ето. Другото айрон. Благодаря. Добре, на мен ми трябват подявалите 3 айрон, бе. Толкова ли много искам, бе. Мех само 2. И изкопах 50 диаманта. Добре, ако това бе Шерон, аз ще да съм богат. Чакай, бе. Обратното е. Ако диамантите... Не, ако айронът беше... Бе, айрон... Диамантът, защото не може да се чупи с камена кирка, бе. Да ти се... Добре, бе, човек, бе. 2 айрон, бе. За едно съм, бе. Съм за повече, само за едно, бе. Това е да си един голям кръг. Ама толкова голям кръг, че не може да си по-голям от мене. Хора. Отивам натам. Знам, че ще рискувам много, но не мога нищо. Добре, тук ще се да... Чакай. Трябва да се
безопасен терена. Ей, газгилева, газгилева. Не съм чак знае. Не, всъщност как само обиколиха целия остров и намерих само 4. What the fuck just happened? Окей. Така. Добре. Никой не гледа. Така, перфектно. Явно то не знае как се прави и какво се прави тук в тая игра. Не, аз няма да рискувам. После ще дойда, като си обега диамантите от моята пещера. Сега как да се кача. Перфектно. Перфектно. А тук има оня чест, явно ще трябва да взема със себе си. Картинг тейбъл, макар че там още един ще има, но... Що? Изкори, за да преуспееш. Мъдри думи на един много мъдър учител, който ме научи почти на всичко. Не, той беше симулирай, за да преуспееш, но аз малко го промених, много малко. Да, няма да рискувам. Някой е тук. Добре, някой е тук или някой е отишъл на някъде другаде. Кой знае, едно от двете. Кой някой е дошъл? Аз как съм си намалил звука? Не, то е перфектно, аз... Бе, някой не е взел диамантите. Момент явно не знае как се играе. Май. О, шит, само не е такова. И савга. Па. И изобщо не е бил тук, не е бил. Да ти се не види тъпия чест. Айде бе! Бе? Не, моля. И при мен нещо. Да, при мене. Нещо, каквото... Леле, как ще паднем след малко... Малко паднем. Знаеш колко лошо става? Абе, я да си направим един меч. Честплейт и една каска.
Какво си е събрал нещо? Бе, що никой не събира диамантите, ми е чудно. Гледайте бе, тук това е диамантена мина бе. Аз така ще си обиколя всичките и накай, айде. Така. Айде да отивам там, пък какво стане? Само ще умрем, но... Нека да си направим една застраховка. Къде е това? Крафтинг тейбъл. Така, ако знаете колко ми е напреднато в момента, дами и господа, не знам, обаче направо крафтим. Добре, айде така. Небрежно да отиваме на там. Шак. Па. Шак. Добре. Добре, остана се само аз и... На майка ти путката аз ще бия. Yes, бе! Хе-хе! Вижте кой победи. Dim Jim has won Skyward on map Fantasy. И получих 10 точки. Аз и знаех. Май беше това, не съм носил. Да, това беше с започваше. Ама беше малко. Така хора, надявам се клипът ви е хареса. Лични скина, много е секс апилен, много е. Както и да е. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре, абонирайте се и всичко добро направете, за да постигна всичко най-яко. Чао, yeah!